Безкрайно сме щастливи, че тази вечер сме на представянето на стихосбирката на нашия баща Роман Младенов. Стихосбирката се казва «Постигни цвете» и е неговата дебютна стихосбирка. Дошли сме тук, за да прочетем и отбележим една прекрасна книга, разкошно издание, дебютната книга на Румен Младенов, «Постигни цвете». Това е едно от най-хубавите ни попадения през миналата година и се надявам тя тепърва да срещне своите нови читатели, за което Румен ти ще имаш заслугата. И тук се разкрил много фини черти от душата си. Започнах да пиша стихове от малък. Чувствата, освен страстта, която те води, това е и умение, което се развива. Обречен. Спускам се шеметно с мощна стихия. В бясна гонитба с живота суров. Превъзмогнал земния плен и магия с омраза, родена в пепелта на любов. Започнах първоначално с писане на стихове с рима. После обаче мисълта ти може да тръгне по начин, по който не е задължително да имаш рима. Един от първите ми успешни опити да пиша в бял стих. Не че сълза лежеше на паважа и може би бързаше да се изпари, преди да я стъпка под метка. Писането на поезия при мен е начин да се спася от напора на чувствата. В поезията ми винаги малко-много са влизали неща, които съм ги преживял и са минали пречупени естествено в стиховете. Пропастта. Тя беше бездънна, безбрежна, тъмна и топла. Истинска пропаст. Едно от любимите ми изкуства е музиката. И тук е момента да отбележа, че някои от стихотворенията ми, включително това е добрите ми стихотворения, са написани докато съм слушал нещо, някаква музика. Пустинно цвете. Пустинята цвете стои, обвеяно от самотните пясъци, обгорено от завист и злоба, обругано от стъпките на безчестието, обвито от тишината на безчувствието, обгърнато от мрака на забвението. Тази книга съм посветил на цветята в моя живот, незнайна богиня. Някога млад влязох в градината ти, незнайна богиньо. Блестяха пъстри цветята, всяко опиваше с чудно ухание, всяко търсеше миг светлина, капка влага, къще обич. Със сигурност ви препоръчвам бавното четене за душевна установка, да останете сами с книгата, защото по един начин се случва на живо, съвсем друго е лично. Много сме горди с теб. И искам също така да ти кажа, че ти благодаря, че ни вдъхновяваш. Роден си с теб, браво и честито! И обичаме те! Обичаме те!